На 5 декември на Черноморието ще е предимно слънчево. Ще духа слаб до умерен вятър от север-северо-запад, но след обяд ще се ориентира от юго-исток. Минималната температура на въздуха ще е минус 2 градуса във Варна, а максималната ще достигне стойности около 6-7. За Бургас, Добрич, Шумен и Русе минималните температури ще са от минус 2 в Бургас до минус 5 в Добрич и Шумен. За Русе минус 4 градуса. Максималните температури ще достигнат 7 градуса и в Бургас и Русе, за Шумен 6 градуса, за Добрич 5. Температурата на морската вода е 8-9 градуса, вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Във вторник във Варна ще е предимно слънчево, максималната температура ще достигне около 7-8 градуса. По-студено ще е в сряда, въпреки че ще продължи да е слънчево, максималната температура няма да е по-висока от 4 градуса. В четвъртък времето ще се запази почти без промяна.